През 997 година в Цариградски затвор умира българският цар Роман. Нямало вече законни наследници на българския престол, а войната с Византия продължавала и страната не можела да остане без владетел. Изборът паднал на онзи, който в продължение на много години бил пръв пълководец на Роман. Самуил бил провъзгласен за български цар, а Охрид станал българска столица. Повече от 28 години Самуил, царя самодържец, ръководи съдбините на България. През 995 година Самуил обсъдил Солун. Григорий Таронит изпратил сина си Ашот, който попаднал сред засадите и бил заловен. Григорий веднага отишъл на помощ на сина си, но бил обграден от българите и паднал след храбра и геройска борба. През 1001 година императорът Василий II изпратил силна войска срещу българските крепости отвъд Хемус. Военните действия между България и Византия продължили още няколко години от 1006 до 1013 година. През месец юли 1014 година византийските войски навлезли в българските територии в долината на река Стромешница, командвани лично от императора. Василий II традиционно навлизал по този път. Тук, при така наречената по онова време ключка Клисура, византийците били спрени от прегражденията на цар Самуил. Той разчитал византийците да се откажат от бойните действия и да се оттеглят, тъй като прегражденията били непревземаеми. Българите, уповавайки се на своята стража, били безгрижни и си седели без всякакъв страх. Император Василий II изпратил двама стратези да намерят на всяка цена пътечки през непроходимите места. Така се стигнало до решителното сражение в ключката Клисура. На 29 юли 1014 година на разсъмване, нищо неподозиращите български войски се оказали изненадани и неподготвени за действие. Самуил едва можал да се спаси от гибел с помощта на сина си Гаврил Радомир. Особено тежка загуба за император Василий II била смъртта на един от най-добрите му стратези. Обладан от гняв и жестокост заради смъртта на Теофилакт и дързостта на българите, императорът заповядал пленените 14 000 Самуилови войници да бъдат ослепени, като на всеки 100 човека оставил по един едноок, за да ги води. Трагичната съдба на българските пленници при Ключ довело и до смъртта на цар Самуил. Когато видял ослепените си войни, той получил сърдечен удар и 2 дни по-късно, на 6 октомври, починал. Казвам се Петя Кънчева, главен инженер съм на община Петрич и ръководител на проект 1000 години от битката на Самуил, устойчиво развитие на туристическа атракция Самуилова крепост. За Самуилова крепост може да се каже, че е една от най-отдалечените и осамотени забележителности в България. Разположена е между планините Беласица и Огражден и е построена по времето на Първото българско царство. Тя изиграва особена роля в битката между Василий II и цар Самуил, така наречената Беласишка битка, след която Василий II ослепява 14 000 войници и остава на всеки 100 по един с едно око за водач. Тази битка е началото на края на Първото българско царство. От крепостта не е останало много, но археолозите са успели да възстановят част от нея. Когато преминете през реката, пред вас се изправя паметника на цар Самуил в цял ръст. Това е една величествена фигура, но на колене, не от загубата на битката, а от болката, която изпитва след загубата на своите съратници и войници. Зад паметника се намира наблюдателната кула с 4 бетонни пилона. Община Петрич се гордее, че тази историческа забележителност се намира на нашата територия и положихме много усилия за кандидатстване по различни проекти. Удовлетворени сме от факта, че вече реализираме един такъв по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година. Реставрацията и експонирането на целия обект Самуилова крепост и по-конкретно на наблюдателната кула, голямата землянка, консервиране на малките землянки, създаване на един интерпретативен център. Намираме се на невисок хълм на дясния бряг на река Стромешница в ключката Клисура. На снимката виждате разположението на Самуилова крепост. Това военно укрепление е централен пункт на една доста сериозна укрепителна система, изградена в 1014 година от Самуил, с оглед да спре настъплението на византийски император. Според византийските хронисти, войските на византийски император навлизат в пределите на България точно от тази теснина. Затова това укрепление е изградено от високите подстъпи на Беласица планина до високите подстъпи на Огражден планина. От този хълм
най-добре се наблюдава и се контролира движението на войските в цялата тази теснина. Цялата тази укрепителна система, единственото проучено звено, това е Самуилова крепост. От 1968 до 1976 година с известни прекъсвания, теренни археологически проучвания на крепостта провежда Димка Серафимова от Регионален исторически музей Благоевград. Земленото укрепление се състои от 3 вала и 2 рова между тях, разположени концентрично по склоновете на хълма. 2 от валовете са с обикновен земен насип, еднородно насипани, а първият вътрешен вал има сложна конструкция, като в основата на този първи землен вал има каменно ядро. Върху това каменно ядро дървени скари с напречни и надлъжни дървета и всичко това е засипано с пръс. На билото на вала, на пръсления земен насип, е изградена крепостна стена, която от външна страна е била също обложена с камък, от вътрешна страна вала също обложен с камък. Върху тази крепостна стена е била изградена дървената платформа, върху която с стълби са се качвали войниците и са защитавали земленото укрепление. Много добре личи сложната конструкция на първия вътрешен вал в разрезите, които са направени още при разкопките между 68 и 76 година. В този разрез много добре личи каменната обложка в основата на вала и каменната обложка от вътрешната страна на вала. В оформения профил се вижда и как е насипан самия вал и че пръста е взета от опожареното по-ранно селище, регистрирано на хълма. Виждате как пръста с въглени, тъмната пръст с въглени и парченца керамика в нея се редува с силно обгоряла пръст, която е взета от опожареното селище в вътрешността на укреплението. Съществувало преди тук да бъде изградено това землено укрепление. При анализа на резултатите от археологическото проучване на укреплението, Димка Серафимова, първи директор на музея в Благоевград и археолог в същия музей, констатира, че в основата на този първи земен вал на укреплението е била изградена крепостна стена, най-вероятно крепостна стена, от обитаването на хълма 3-1 век преди Христа. Тя е изградена от камък на кал. Останалата част на вала е изграден по същия начин, както от дясната страна, така и от лявата. Виждат се много добре насипите от пръс с различно оцветяване и те са насипи взети от това ранно българско селище, което е съществувало на хълма преди оформянето му като землено военно укрепление. Това, което виждате зад мене, маркираните места с ограничени с бял камък и фракция, са местата на проучените жилища на ранно българското селище. Жилищата на това селище, землянки и полуземлянки, носят всички характерни белези на жилищата от Първо българско царство 9-10 век. На най-високата част на хълма, където е било разположено това селище, са проучени 43 такива жилища.
Това селище от времето на Първото българско царство най-вероятно е унищожено преди един от походите на Василий II, тъй като на пода на жилищата, на по-голяма част от жилищата, в дебел пласт от пепел се намират монети предимно на Йоан Цимиски. След загиването на селището всъщност е изградено земленото укрепление. Вероятно част от тези землянки по някакъв начин са използвани по време на използването на хълма като военно укрепление и може би някои от тях са били жилища на командването на войските на цар Самуил. Една от землянките се намира на по-високо място, изолирана от останалите, много по-голяма като размери от тях и може да се предположи, че това е жилището на самия цар Самуил, тъй като според византийските хронисти, най-вече йоански лица, Самуил участва в този бой от 1014 година в паметната битка. Тази така наречена от проучвателя голяма землянка, заради доста по-значителните си размери от останалите, я виждате във вида, в който е разкрита в периода на археологическите разкопки. В западната стена на тази землянка виждате запазено огнище, оформено с плочисти камъни, по-близо до северозападния ъгъл. На места в пода могат да се видят и основите на дървени колове, които са носили покривната конструкция. А по стените на 4 табла може да се проследи историята на археологическите проучвания, показани в снимки, чертежи и текстове. Това са каменните основи на наблюдателната кула, която продължава в конструктивна връзка с крепостната стена, изградена на билото на първия крепостен вал. Този начин на градеж с камък и калова спойка е характерен за поселението от Първото българско царство. За това време са характерни изграждане на укрепления от валове и ровове. Цялата крепостна стена, каменните основи са изградени от зид, камък на кал, а във височина продължава в дървена конструкция. Най-вероятно тези издатъци, които виждаме насам, са оформили входа към самата кула. Кулата се намира, както виждате, в непосредствена близост с голямата землянка, което е давало възможност много бързо и много лесно и незабелязано да се премине от землянката в кулата, откъдето вече да се контролира и наблюдава теснината. Укрепителната система или така наречената дема, която изгражда Самуил, за да затвори пътя на византийски император към пределите на България, затваря ключката клисура между високите склонове на Огражден планина зад мене и планината Беласица. При изграждането на тази укрепителна система са използвани всички дадености на природния релеф. Самуилова крепост остава завинаги в историческите анали, като място, където се е случил един от погромите в българската история, но това е място, което символизира непреклонността и вярата на българския народ и според мен всеки един българин трябва да го посети. Още повече, че наближават 1000 години от честването на битката между Василий II и цар Самуил и
Надявам се много българи, родолюбци да посетят това важно за нашата история място.